Сега те моля да разгледаш много внимателно всичко, което е нарисувано на нея, защото там има скрити много елементи. Ще се опиташ ли да ги разпознаеш, като ги отбелязваш с помощта на показалката? Както преди малко отбелязвахме дъждовните капчици. Четката ли? Не с показалката, под четката. Виждаш ли има едно човече, което му е леко вдигната ръчичката? Да. Добре. Хайде сега штръкни върху него. Аз вече съм го штракнал. Вече си го штракнал. Появи ли се нещо като чечица така, която да можеш да движиш спокойно? Да, все едно червило. Точно така, все едно червило. Хайде сега да разгледаш много внимателно картинката и да видим всички елементи, които ще разпознаеш върху нея. Като повече с дъждовните капчици не работим. Две бастунчета. Къде видя двете бастунчета? Я ми ги покажи, моля те ти. Точно така. Добре, я да видим други елементи, които разпознаваш. Лото. Маркирай го. Добре, я моля те ми кажи, това са два елемента, които са свързани помежду си. Кои елементи разпознаваш в това листенце? Ами, една уличка и едно обърнато бастунче. Браво, добре. Хайде да видим кои други елементи разпознаваш, ама отмести малко поглед от есенните листа. Разгледай така цялата картина. Добре. И да видим дали пък случайно няма да видиш и някои други елементи, които да са скрити в картината. Ами, виждам много. Ами добре, давай. На това листо има едно ченгел. Да, на първия ред са свързани директно един с друг. Хайде да ги изговорим кои са. Погледни, моля те, първите два елемента и да ми кажеш кои са те. Две малки бастунчета. Точно така, две малки бастунчета. Когато ги изписваме тези бастунчета, първо изписваме едното и веднага след това до него изписваме другото, нали така? Да. И сега моля да преговорим още веднъж. Значи на първият ред елементите са свързани директно. Нали така? Да. На втория ред са се хванали за ръчички. На третия ред са свързани с помощта на съединителната чертица. Отлично. А я да видим последните. Я да се опиташ да ми кажеш кои как са свързани. Те са най-лесни. Добре, я да видим. Едно горно къмшиче, една уличка, едно О. Стоп, до момента тези елементи как са свързани помежду си? Директно. Директно са свързани помежду си. Виждаш, че не са се хванали за ръчички, нямаме и все още спомагателна чертичка, нали така? Да. Свързани са директно един за друг. Добре, а хайде обаче сега да погледнем последния елемент как се свързва. Има съединителна чертица и едно усмихнато сърпче. Добре, отлично. Мога ли сега да те помоля отново да отвориш твоята тетрадка и да вземеш моливчето? Минаваме надолу. Погледни моя модел. Имаме едно долно къмшиче и веднага С или дъгичка, която е отворена надясно. Значи изписваме долно къмшиче и веднага след това дъгичка, която е отворена надясно или усмихнато сърпче, както ти го наричаш. Така. Долно къмшиче. Браво. И усмихнато сърпче.
Виждаш ли ме добре? Да. Така, сега ще те помоля, аз ще ти покажа няколко елемента, а ти да се опиташ да ги разпознаеш. Да видим дали ще ги познаеш кои са. Става ли? Да. Добре. О. Добре. На усмихнато сърпче. Добре. На мръщено сърпче. А хайде сега ти да се опиташ да ми покажеш с твоите ръчички някои елементи. Добре, мисля, че така като гледам, това ми прилича на О или кръгче. Познах ли? Лъчи, сега починаха ли ръчичките? Не. Не почина. Викаш, ти ме караш да правя тук с ръцете елементи. Още не съм я починали. Още не са ти починали, Да. добре. Ами, хайде тогава да направим едни дъждовни капчици. Какво ще кажеш? Съгласен ли си? Да. Добре, вдигни ръчичките нагоре. Така. И сега с пръщетата започваме да пускаме дъждовни капчици. Валят, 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 валят. Еха! Хайде отново, ръчичките горе, да повалят още малко дъждовни капчици. А сега дигни ръчичките горе и си представи, че вали, ама много силен дъжд. Много силен. Дави, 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 дави. Още веднъж ръчичките нагоре. Много силен дъжд, много силен. Дави, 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 дави. Добре, сега вдигаме ръчичките нагоре и започва да вали много слаб и много тих дъждец. Я да видим как ще стане. Така бавно, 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 бавно. Сега, ръчичките нагоре, защото изведнъж се появява един вятър. Я да видим как ще стане вятър. Обаче той става много бурен. Я да видя сега с ръчичките. Бурен, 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 бурен вятър. Добре, постепенно се успокоява, успокоява, успокоява. И ето, че от някъде от далечината долита нашето птиченце Свирчо.